Абе, на италиански не беше ли някаква псовня баста? Баста не е, разкарай се. Едно лапе до са не спираше да повтаря там, като отиде. Е баста, е баста, е баста. Другия вариант да е нещо друго. Защото знам, че е баста, махни се. Добре. Е, баста! Виж, тая мишката, бе! Виж, е мишка. Добре. Виж, и те двамата тук гугуткивци. Thank you.